Бачкаме. Я горе. Свети ли? Микрофона има ли? Тъй. И почвам. Спря ли си телефона? Не. Той никой няма да търси май. Той не знам къде е. Здравейте, пимпари! Днес ще ви представя high-end билд от 2009 година, недалечната 2009 година. И много от вас ще се запитат каква е идеята. Идеята е, че ми е било фикс идея неотдавна да направя някакъв ретро билд. И така се случи, част от компонентите ги имах за 2009 да завърша 2009 година като цялостна визия и хардуер на този билд. Нека да представя компонентите на машинката. Започваме с небезизвестната кутия на Cooler Master Half Black Edition Advanced, която е с доста големи размери. Както виждате, събира 230 мм вентилатори и за да има малко извращени яйца, пимпърски истории, си имаме свичове, които те всъщност те не бяха ползвани никога, но аз ги направих към тези добавки на страничния капак. Тук имаме 420. Само те не са от 2009 година, те са си малки вентилаторчета, червени, да съчетаят с предния оригинален червен. Е така на два свича. И преминаваме към вътрешността. Какво имаме вътре? Вътре ще ни посрещне само 3-4 кг е капака, разбира се, защото тогава материалите са били, имало е те под път и над път, ламаринката е 2 мм, да може после да си направиш скаричка от нея да не пригаря, нали. Хората са помислили, не е като сега, само боята да държи. Така, имаме дъно от 2008 година е дъното, това е на MSI, какво беше то? MSI ли? MSI. Какво беше? P7N SLI Platinum Edition. Интересното при него е, че има, значи, чипсета, който използва е на Enforce 450. Това е чипсета на дъното. И има, ето е, тая завъртулка е тук на този мост е, на Северния мост. И се съчетава много добре с много търсения от мен Залман в същата форма. Той е цяло мерен. Това е охладителя, както казахме, но какво охлажда? Охлажда Q9550. Това е процесора, който съм подбрал, като той не е топа на 2000, той между другото също е 2008 година, релизнат, края. Топа са Extreme версиите, те са две. Те са на два екстрима има, но след този има един 9650. Разликата е минимална, затова подбрахме 9550. Защо не съм сложил Xeon? Защото на Enforce 450 не става Xeon, става на други чипсети. Тук трябваше да сложим на Core 2 Duo Q серията. Така. Разбира се, за да имаме извършение яйце, лекичко, то е с стокова честота 2,83 мисля, че ГГц, на 45 нанометра технология. Съответно сме го дигнали колкото позволява той, колкото позволява дънната платка да е стабилна на 3,6 ГГц честота, с подадени волтажи на мостове, на ядра, на шини, подаден има волтаж на вентилатора, подаден волтаж има и на захранването на входа. Не сме на 230 волта, на 260 волта сме. Точно така. При тогавашните хардуерни
тогавашните хардуерни. Примерно. Тогавашната технология изисква оверклока наистина да се случи по този начин. Подават се волтажи на няколко места, защото си минаваме през Северния мост, после минаваме през шини, през памети, там също в паметта стигнахме до нея. A-Data Extreme DDR2 на 1060 МГц, мисля, че е в момента на 2,1 волта. Продължаваме с захранващия блок, който е също от 2009 година и това е Fortron FSP. FSP или FPS? FSP 800 вата, 800, да, точно така, 800 бронз, полумодулно е. Захранването е от същата година. Друго какво можем? Стигнахме до видеокартата. Топа на Nvidia за 2009 година. Това е GTX 295. Говори се SLI, защото е двучипова. Двучипова е, а какво всъщност представлява това? Това представлява технология, която има и през тези години и при AMD и при Nvidia. Като има известна разлика. По-старите версии на Nvidia и на AMD са двуслотови карти. Представете си две PCB-та, две видеокарти с един среден блок охлаждаш. Но мисля, че първи AMD променят този дизайн и слагат двата чипа на едно PCB, на една платка. Съответно, при Nvidia този е първия модел, който е, то няма много други по-нататък, който е по същия начин. Има го и на едно PCB с два чипа, както е в момента тази EVGA, аз казвам EVGA, нашето село тъй казват. Има го и в двуслотов вариант този модел, има в двата варианта. Като се заговорихме за Nvidia, трябва да споменем, че след 11 години, сме сега, след 11 години сме свидетели на релизването, излизането на 3 RTX 3000-та серия, която, както всяка една нова генерация, има някакъв перформанс, но тук Nvidia малко с сухи данни, което ще видим дали е така наистина, малко ни скри шапката. Защо? Защото направо се убиха старата серия. Направо я унищожиха. Значи, какво имам в предвид? Официално са представени три модела. Това са 3700, 3800 и 3900 RTX. Как? Не. 3070. Що на 37, човек? Трябва да ги изрежем чест. Като Nvidia ни представиха три варианта, които ще излязат първи. И това са 3070, 3080 и 3090 RTX. Какво е по-различното от старата серия? По-различното е, както казахме, че се оттрепаха старата серия. Защо? Защото 3070 ще излезе ли? Цената, която ние няма как да се здобием за тази цена с тази карта в България, тя е релизната на $500, но я очакваме в България, като дойде да бъде около 1200-1300 лева, може би ще бъде цената и в България, когато излезе и тук. Първо разбира се ще излезе в Щатите, а това е ясно. И всъщност какво е интересното пред този модел 3070? Интересното е, че е с перформанса на 2080 Ti, която е над 2000 лева в момента. Това е нещо, което скоро или може би никога не се е случило в такъв двоен перформанс прямо старата си серия. Но това са сухи данни, сухи терафлопси, които са двойно по-големи, повече куди ядра и т.н. Ще видим как ще работи драйвера с тези мощности, ще видим как ще работи драйвера с... Вече имаме GDDR6 Higgs вече.
и ще видим как ще се отрази това на игрите, които са в момента и съответно тези, които ще излязат, вече ще са разработени и за тях. Там вече програмерите ще си направят кой колко ще плати, кой за AMD, кой за Nvidia. Знаем го това. И също толкова с интересна ще и 3080. Там вече говорим за двоен перформанс на 2080 Ti. Това са близо 100% отгоре, което също ще е интересно да го видим дали всъщност реално ще е толкова като цената, която излиза, ще е $700. Реално аз очаквам на 1700 лева в България. Някъде, не се знае. И дали реално наистина този перформанс ще е двоен. Примерно CSGO 100 FPS, с нея 200, примерно. Ще видим. Може да не е така. Всъщност може би няма да е така. Точно двоен. Ще видим каква ще е разликата при сегашните игри. Така, какво друго ново имаме с тази серия? Друго ново имаме RTX Ray Tracing, така известния на Nvidia, ще е с доста по-голям перформанс от 2000 серията на старата на RTX, като еквивалента на 2080 Ti, този 3070, който ще бъде еквивалента, ще е с 4 пъти по-добър перформанс от 2080 в RTX-а. Ray Tracing-а. Реално RTX-а, то е друго, ама няма значение. За Ray Tracing-а говорим. Което е доста добър перформанс спрямо старата серия. И другото, което е пак интересно, доста са наблегнали за стримерите. Тяхната Nvidia Broadcast ли беше? Май, да. Доста са импрувнали фонове, без зелени екрани, чудеси, качество, в същото време с минимум ресурси и т.н., което също е интересно, понеже така доста хора са се навлезли и си действат с стриминг и гейминг и т.н. Но това като излязат, ще разберем. Сега можем да се върнем към Д'Артаняна. Какво остана да добавим за нашия Д'Артанян? Сториджа. Сториджа се състои от два Western Digital Black по 500 ГБ хард диска в RAID, за да увеличим максимално перформанса, който можем от хардове, понеже тогава нямаме SSD-та и нямаме такива големи скорости. Следователно сме подбрали два бляка в RAID и сега можем да проверим всъщност на какво е способен почти high-end билд от 2009 за някои части, нали? Right in the moment. Връзката да се оправя, защото мога да се спъна докато говоря. Можем ли в днешно време да се съберем high-end билд от 2009? Отговорът е да, но при едно изключение. Изключението е, че става много трудно. Има някои части, които вече се намират много трудно работещи или почти работещи или направо не работещи. Като например, за да намеря 295 на Nvidia, трябваше да закупя две карти. Едната е работеща с счупен вентилатор, който не е наличен в eBay или AliExpress. Всъщност в eBay може и да го има, но в Alito примерно го няма, като реплика или резервна част, като за по-ефтино. Затова трябваше да закупя и втора неработеща видеокарта с здрав вентилатор, която ето е този Asus. Всъщност той може да заработи с известните трикчета за 2 дена да заработим, после пак да умрем, но няма смисъл и всъщност както виждате тук е вентилатора на EVGA-та. Точно така. Това е едно от този видеоускорител, едно от трудните неща за намиране. Кое друго е трудно? Трудно е също и захранването. Вече новите захранвания са с Single Rail линия, която обобщава цялата мощност на която и да е клонка, която и да е линия, който и да е проводник се на Single Rail, докато тук при този Everest
от 2008-2009 година, имаме 4 12 волтови отделни линии. Като много трябва да внимаваме кои ще използваме за видеокартата, защото те могат да са от едно захранване, но с различни потенциали. Някой път има проблем при картата, някой път той си има защити, но все пак трябва да се внимава на кои линии завързваме, да ги завържим те. Вързваме захранването и т.н. Кое е друго трудно се намира? Кутията. Вече трудно можем да намерим кутия в някакво добро състояние, някаква, не каква да е всъщност, high-end кутия от тази година. Като всъщност те хищни са ефтини, защото имат всички качества, които имат и съвременните кутии, като даже са доста по-здрави, могат да се товарят, не се усукват, тежки са съответно, стабилни и имат много място за издевателства. Водни охлаждания, модификации, котлончета, грилчета. Тук те можем да си направим 4 котлони, разбира се, този е 2 кВт, този е на 1700, този ни е економичен на киловатт и ако искаме само да си пекнем филик, имаме 500 ватов котлон. Колко пари? Каква е цената? Аз успях да събера тази конфигурация в този си вид за около 550 лева. Това включва двете видеокарти, дъното, процесорчето, кутия, двата харда и за захранващия блок и рамта. Като когато сме били 2009 година, тези части нови са били на стойност около 2500 долара. Виждаме каква е разликата и можем да зададем следващия въпрос. Класика в жанра. Аз ще си купя най-скъпото, че да може поне 10 години да ма кара. Ами да, ама не. Защо? Сам по себе си като перформанс, като производителност е добре. Могат да се играят даже в момента GTA 5, понеже картата е DirectX 10. CSGO, примерно, в такива игри, но с напредването на технологиите се променят и други неща, освен чиста изчислителна мощност. Това са инструкции, нови инструкции, нови софтуери и всичко останало, което автоматично изключва старите. Тоест и да върви на Fortnite, примерно, няма как вече да върви, понеже те го направиха само за DirectX 11, мисля, че или 12 нагоре. Мисля, че от 11 нагоре. Докато преди е продържал и 10. Сега вече не поддържа. И да може да върви, не може да върви вече. Въпреки, че има тази производителност. Затова този мит за да ма кара поне 10 години малко е щупен. Точно така. Да преминем към тестовете, да видим какво може, какво сме направили. Ето тук ще пуснем едно CPU-зетче, едно GPU-зетче, ето ни е картата. Какво е интересно всъщност при нея? Моделът GTX 295 всъщност се състои от 285 все едно. Представете си две карти 285 в SLI, долу-горе това е 295-цата. Като всичко е отвоено, като рамта, чистота и даже като две отделни карти, така се разпознава от операционната система, драйвера така работи в SLI. Ето е нея. Не сме я правили клоци, защото на тези годинки малко е опасно. Почват едни чертички, докато накрая не изгасне екранчето. Ето ни го и процесорчето, съответно в момента е на 3,6 ГГц, като множителя си 8,5, той не се мърда, но сме го дигнали по шина, както и волтажа му, както и на северния мост волтажа, както и на FSB волтажа, за да може да бъде стабилен. На това дъно
точно, което всъщност е от 2008 година, малко по-старо е, и рамта всъщност и тя е от 2008. Датата е Extreme и тя е 2008, но то диапазона е 2008-2009. Така, можем да преминем към едно бенчмаркче. Това е 3D Mark за DirectX 10 картите от едно време. Да видим какво ще направи. Какво ще направи нашата машина. 2 hours later. И след като тестът вече е завършил, виждаме резултатите на лице като 14.7 за картата и 14.5, 14.500 точки за процесора. Ето тук може да видим на първия тест за видеокартата, средно 46 FPS на 40 на първите два теста, после на процесора и после смесени фичър тестове. Можем да преминем към следващия по-съвременен тест, на където може да си съпоставите вашите процесори с този, както е в момента е на Клокън. Сега можем да ви пуснем и Cinebench R15 версията, където може да сравните с ваши машинки каква е разликата на чистата производителност, без да смятаме инструкции, съвременни, стари и т.н. Виждате цели 4 ядра с 4 треда, как работят усърдно на 3,6 ГГц. Между другото е някъде на около 60 градуса повече дига с този охладител на този волтаж 1,33 волта, мисля, че е процесора някъде. И да видим какъв резултат ще даде. Ето теста свърши и изрендихме го. И имаме на лице 404 точки, което ни нарежда под Core i7 3840QM, който е мобилен процесор, но за разлика от този, който е 4 ядра 4 нишки, той е 4 ядра 8 нишки, който е с 500 точки. Вие може да напишете в коментарите отдолу вашите процесори на този бенчмарк на 15-та версия на Cinebench, колко точки ще направят. Може да преминем към следващия тест. Да видим тези два бляка в RAID 0, каква скорост на четене и на запис могат да докарат. Два хард диска. Ще тестваме само скоростта на четене на запис без 4К, опсовите и т.н. Нека да пуснем. След малко ще излязат мегабайтите. Ето, че от двата харда в RAID имаме 230 мегабайта на четене и 192 на запис, което прави наполовина, успяхме да го докараме наполовина по-бавно от стандартно mSATA SSD с ориентировъчна скорост от 500 мегабайта на четене. На запис по-ефтините, всъщност най-ефтините са там някъде около 200-300 мегабайта на запис. Така, остава да проверим колко консумира тази машина под пълен стрес. За целта ще използваме OCCT. С нея ще натоварим картата и процесора на Mach. Колко пъти Mach? Операторчето, трябва да ми сменим кадъра малко към ватметъра. Направихме ли скриншот на харда? Резултат? Не. Да? Нищо, нали? Да, нали то се вижда с големи букви. Да. Остава да видим каква консумация максимална може да ни даде тази машина, като знаем, че колкото по-нови са технологиите, толкова по-енергоефективни са. Какво се случва през 2009? Натоварваме видеокартата на Max
натоварваме процесора с Prime 9.5 на Max и виждаме какво се случва с консумацията от стената директно. 539 вата, заключваме го на 540 вата консумация. При бронз захранване, като е много важен сертификата за ефективност, бронз сертификата, колкото е по-голям той, по-голям процента, толкова по-малко загуби имаме, по-малка консумация. В момента за бронз, стар бронз, сме на 540 вата. Ако ви хареса това, което правим, не забравяйте да лайкнете, споделите и да се абонирате за канала, за да може да виждате пак. Както и да харесате канала, ако харесвате това, което правим. Съответно и да го харесате. Що казах въпче харесате, брат? Може да е наобратно. Харесате, се абонирате, с шерването, с... Откъде ще го изрежем? Ако не сте гледали наши предни видеа, може да ги видите в канала, където имаме много интересен билд, RGB билд с наргилие вградено вътре, както и ако ви харесва това, което правим, да се абонирате за канала. След което да лайквате, шервате, яко тъмзаване и т.н. Трябваше ли да кажа нещо друго? На здраве!